отвъд хората. Или Зиреп. Дай на Чичо Тошко да живее шефът Тошко от нов дом. Чува се в целия голям Ямбол. Комши, чуйте за големия Ямбол и за шефа Тошко, защото той има много голямо сърце. Душата му е златна хора. Шефът Тошко ви прави паф, паф, паф. Дига шум. Чува се Комши за Зинев големия Ямболче. Тя има много голямо сърце. Тя е с нейния мъж Тошко и с нейните деца Алис, Ванко и тяхната принцеса Елена. Да живее Леля Ванда, която запали големия Ямбол! Алис е много силен врагове. душмани. Не правете много лайфове излъчвани, Защото на два силни удара ще ви щупи грозните му цуни.